глей, хакер. Его, чист хакер, чиста кил аура. Чиста кил аура държи. Виж ми една лек, гот. Една лек ми държиш. Да, сега си мана антиклок бака, глей го. Глей го. Виж го, фиксмейкър. Аре, тук си моето момче. До тук си. Не. Да го и бъй путката на ебана. Стопа балорд. Дължиш ми. Его М-гейминга! Shit! Его М-гейминга. М-гейминг и фикс маркер. И така, год. Дължиш ми една легендарка. И, т.е. две легендарки. Защото една си я изядох за него и да. Чао.